изхвърлил. Да, разбрах, ти хендикапа какъв? Не. Играя само с пистолет и играя с 15. Значи на мид хендикап му е 15 сенс. Играя с 15 сенс. 2000 бия. Буквално не смисъл правя така и правя 360. Е, значи ще правиш нов скоп. Това е много гаден хендикап, бе. Идеален. Ама той сам си го измисля. Смисъл, хендикапа на мид, демек, това, което му пречи да играе на максимум, е, че мишката му е супер бърза. Ама супер бърза. И е само TPI, но смисъл, и с мишката и играта ми е супер. Бърза. Да, играе само с пистолет. Да, играе само с пистолет. С джандаци, демек. Значи аз вярвам, че easy game. Не, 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 5-7, братле, нищо друго. Не, па, помни, че трябва да се бие. А? Що е сета? Аз стои с оставата ти и аддиктен. Добре. Добре, а не, остават кофти дисциплини, аз това си бито да ти кажа. Мусюмит, имате много важна среща пред вас. Моля, заемете вашата позиция. Ние сме в сървъра. Почти. Initializing World. Да. И така, уважаеми зрители, време да се прехвърлим към страхотното дерби между Мит и, разбира се, No Thanks. Където аз, Александър Ананиев и моя колега Николай Неделчев ще also коментираме. Also known as STKMN and ZING. Ще коментираме за вас. Тази невероятна среща. Как да, тази невероятна среща, която вече започва. Виждате No Thanks и, разбира се, скочи. Как? Старт. Какво? И как се обзърва в това? Затова нека да поема аз тази невероятна функция. Давай. И така, уважаеми зрители, ето го шампиона No Thanks, който, както виждате, започва да води... Не, това не всъщност значи... не е било. Ето, че срещата започва сега с тактика. А, така. Значи, No Thanks преди малко ми каза, аз нямам идея на къде е ярда. Така си му показах къде е лонга, те ръскат само лонг. И се чакат виждате там. Виждате какво се случва тук, настройва се сенза на мистер Мит. Видим обаче сега No Thanks, много тук ще стане наистина много горещо. No Thanks обаче успява да убие Мит, който играе, не дайте да забравяте, с 15 сенс. И разбира се... С 15 сенс. Да, и 15, т.е. 2000 DPI на мишката. Което е повече от бързо. Аз бих казал, че това е с скоростта на един... И тук да покажем умения в... ето така ще трябва да мине No Thanks и ето тук да се случи абсолютната битка, както виждате двамата играчи. Тук ще има кръвопроливане. О, виждаме бомби, флашове, чудеса, бам, обаче тук се засичат. Значи само в нашите турнири дне нов едно може да се мете флашка. No Thanks тук. О, 2-0 за No Thanks. И то с хедшот, брат, с глава, разбираш ли? Абсолютно. Изи. Не знам, мисля, че No Thanks е голям стратег тук. Той просто седеше на едно място и цъкваше с мишката. Абсолютно, ето виждате и той прави движения, опитва се да свикне на мишката. Нека обаче тук да се откъснеме от него, за да може да отидеме в нищото. В нищото. Ето така изглежда бойното поле на нашия турнир. За това ли ти дадоха да обзърваш, за да показваш нищо? Абсолютно, ето... О, какъв невероятен обзървинг! Какъв невероятен обзървинг! Вау, вижте какво прави сенса, вау. Да, я само покажи влака какво виждаш, защото ние гледаме само No Thanks. Сега покажи влака, господин Мит. Да, сега ще покажа. Изтървах го тъкмо, когато реших да ви покажа... ето този невероятен арабски град. Абе, разбрах ли го това нещо? Това е Dust. Оп, това е Dust 2. Оп, ето сега ще видим обаче какво виждам и ползване невероятни флашки. Вижте колко му е трудно, това той е супер бързо. Той не знае какво става. Да, сега ще трябва да разчита на one tap. Той бам. Каква глава! Каква глава, уважаеми зрители. Наистина, Мит се завърна в матча и изравни резултата 2 на 2. Нямаме никаква представа колко ги играят. Абсолютно никаква идея. Но е важно да се играе. Когато който играе печели, който не играе не печели. Потенциално до 10 фрага. Ето виждаме обаче тук смок, невероятен смок, стратегия от професионалната сцена. Тази позиция. Вижте No Thanks няма да го очаква. Да видим обаче No Thanks къде е. No Thanks обаче те първа ще идва, купува си бомби той. Ще метне флашка да видим дали това няма да заслепи влака. Да, това е така. Сега ще метне и Молотов, обаче той не знае, че не се получава така нещата. Флашка той. Виж обаче къде седи No Thanks. Това е игра на нерви, господин Стакиман. Обаче влака отново с този дигъл. Още от 1.6 развитият му скил. Му позволява да набива хедшоти, независимо, че има най-бързата мишка, с която сте играли някога. Абсолютно каква драма. Но смятам, че
господин Влака, Митх, привикна с мишката вече. Смисъл, горе-долу се получава. Fuck, чай, че тук... Аз ти казвам нещо не е Фред Стопзървинг. Така, ето, невероятен флаш от страна на Митх. О, флаш на той, No Tanks, за видиме какво вижда обаче, No Tanks. 3 на 3, това е невероятен спрей. И перфектно контролиран спрей. Абсолютно. Но Тенкс тук бъни хоп, радва се за победата си. На 3 на 3 е резултата, уважаеми зрители. Това естествено е Дъст 2. Дъст 2. Ако не сте били, ако не знаете как изглежда гледката от този балкон, ето я. Да, от тук ще наблюдаваме този двубой. Да видим сега. Флаш. А! Крие се Влака, чака... Ще запали той No Tanks. Беше запален No Tanks, той гори. Битката е люта, 11 кръв за No Tanks. Дупчето е през кашона. Получава ответен удар. Тук през стената виждаме No Tanks. Изключително интелигентна игра от негова страна. На 11 кръв е той. Влака също се опитва през стената да раздава. Ножът е изваден. Това дали се бори за два фрага, не знам. Не, няма такова нещо. Нека обаче ние се върнем на гледката от терасата. Но пък със сигурност, ти знаеш, колко пари се получават, когато убиеш някой с нож? 1500 пари, долара по-скоро. Ето това е гледката. Ако случайно вашата приятелка живее тук, не може да й правите серенада. Вижте какво се случва тук. Време е да видим No Tanks. Бам! The Observers are real. Влака идва. Бам, влакът идва с каква глава. Какъв хедшот, виждате как се върти неговата мишка. Това все пак не забравяйте, че Мит играе с 2000 DPI на около 1200 над неговия. И 15 сенс в играта. Наистина нещата са много сериозни. Трябва той едвам да барва мишката, да я докосва. Да е гали едно... нежничко. Да, абсолютно. Както се докосва едно истинско мишле. Много ясно. Както се докосва от Зои. Да, точно така. Да видим сега обаче No Tanks тук много правилно излезе. Той ще търси. Виждаме отново. Влака да... Не го очакваше това нещо. No Tanks успя да го хване. Да, успя да го хване подготвен. 5 на 4 обаче продължава да бъде резултата в полза на Мит. Интересно между другото. При положение, че No Tanks играе с Зои, мишка. Да. Интересно, да. Така му сложиш на компютъра. Викаме с това биеш 100% easy. Easy game. Да видим сега обаче, тук отново виждаме стратегия с смолкове, вметнат се флашове. Какво ли ще се случи, какво вижда No Tanks, каква граната? Тази граната беше един път. Хубавото, че сервер е настроен така, че не му взима кръв. О, вау, през стените. Сервер въобще не е настроен, брат. Вак, бам, банете котсто, той вижда през стените, не може да бъде. Става ми го дисквалифицирам. Да, отива и го дисквалифицирай. Да видим обаче къде е Влака, вижте колко... Тук във войната се е закопал. Колко долно чака той, едно, две, три, бам! Да, само бам няма да е с този сенс. Yes. Обаче No Tanks дава невероятна глава и изравнява резултата 5 на 5. Е, човек, единичка с калашника, то е изи. Само единичка не беше. Много ясно, че беше единичка, айде са. Да, бе, така никой тук в тази игра не е задържал, да, напъмпвал. Такива термини не са си използвали. Отново този смок. Между другото ми харесва как всеки път го мята окей този смок. Аз ако съм с този сенс, никакъв шанс, разбираш? И нула, нула. Абсолютно, No Tanks обаче този път да носи оцели бомбата. Да, той обаче въобще няма представа къде отива тази бомба. Може би заради това продължава да... Си ви казва, въобще няма да се занимавам, само ще го чакам той да дойде. Тук обаче ще изяде демидж много. И No Tanks го съсипва и повежда в резултата, за съжаление. 6 на 5, между другото, очудващо близка среща. Абсолютно. Наистина ми харесва. Наистина е много готино. Абсолютно, абсолютно, колега Стаки, наистина. Каква поредна Counter-Strike драма тук на Штави от Dust 2, където штурмовака от Младост 1, No Tanks, т.е. Младост 3, и се изправя срещу... Велико Търновския таран. Мит. Бам. Бам. Какво се случва, уважаеми зрители? Каква само точност? Видяхте. Направо се придвижих с патрона. Обзървна куршума. Абсолютно. Това го мога само аз. Затова не дайте да се притеснявате. Да, затова Зин го обзърва, а не аз. Аз само си лафи тук. Да, тъй че наистина нещата са сериозни. И така, No Tanks вече върви към ярда, където ще срещне. Минава покрай Трабанта, между Трабанта е много добре. Да, вижте обаче тук какво се случва. Дано No Tanks не излезне клекно, а той точно това е направил.
Вижте колко е долен. О, дори майнер, той патрон. Дори майнер разбра как се случи това нещо. О, ето и така. Преценено от влака, преценено. Да, играе си той с аглите, опитът... Си казва думата, няма как. Тук, о, не, и това е трабант, обаче беше друг. Между другото, о, не, а пък тази кола не е трабант. Ето тази не е трабант, това е Волга. Както виждаш, това е Волга, а това тук е трабант, а това тук е Москвич. Тъй, че да, тъй, че малко... Дон. Виждате къде е застанал. Този скок. Междуто хареса ми стратегията, така нямаш шанс да му стъпя главащото. Да, трябва да се усети, че... Като имаш много сенс, трудно правиш това. Да, като имаш много сенс, трябва да подскачаш. Трябва... No Tanks да се сети да купи някое по-елементарно оръжие. Не е овър, до 10 рунда и. А, те решиха. Да. И какво? Мите шампиона. Еми окей. Когато футболистите решават кога е свършил матча, уважаеми Ние тук сме само коментатори, нямаме дори право да обжалваме и да протестираме. Честито на... Не знам, разбрахте ли колко пари сме се правили вече? Не. 444 лева. Лева? Долара. Майко! Еволата! Ще има учебници за всички. Да. Аз наистина съм трогнат. $888 лева, благодаря ви много. Да, ето Теди влиза и светват лампите. Двамата капитани. Двамата капитани е време отново да поемат фронта.